ден. Днешните теми са две. Първата е, тя с удоволствие да ви представя господин Цони Пенев и господин Румен Станев. Те са в една организация Зелена стъпка. Ще се опитаме да направим едно хубаво мероприятие, Горския маратон. За нас е удоволствие да можем да бъдем съорганизатори, помагачи на това хубаво мероприятие. И ще дам думата на господин Пенев да ви каже някакви подробности за това, което има да се случва. Провеждаме Горски маратон за трета поредна година. През тази година разширяваме формата на състезанието, което означава, че включваме малко по-големи дистанции. За първа година предлагаме дистанция от 42 км бягане, което е пълноразмерен маратон. Този маратон е още по-тежък, тъй като ще бъде проведен по черни пътища и горски пътеки. Има също една не лоша денивелация, около 1000 метра за всички тези 42 км. Искаме също да кажем, че за да постигнем тази дистанция, ние помислихме и направихме нови подобрения по трасето и доста промени по трасето, което използвахме през миналата и предишната година 2014, когато за първи път го правихме. Целта беше да направим трасета, които са в по-голямата си част в местността Пчелина и не се отдалечават много от тази местност и да могат да бъдат използвани и за тренировки от любителите на планинското колоездене, които има в Разград и бегачите, които желаят да бягат сред природата, където са далеч от шума, от замърсяването. Така че ние преведохме в годност за състезание около 11 км от цялото това трасе от 42 км, което сега ще използваме. Също така за това състезание ще бъде най-посетеното наше състезание. До момента има записани 194 участника, като има около 9 дена още до старта на състезанието и очакваме да се запишат още състезатели и да надхвърлим броето от 200 участника, което е доста добре за наше състезание. Ще дойдат ние много добри колоездачи, като шампиони републикански, като Анелия Карибозян от Шумен, която можем да кажем най-добрата българска колоездачка в тази дисциплина на планинското колоездене. Ще дойдат ни доста добри бегачи. Ивайло Атанасов, който една година живе в Разград и спечели Витоша 100, най-престижното състезание в България в планинското бягане. Той ще дойде също за това състезание, ще участва. Самата Пчелина, самата местност също така е доста интересна. С това състезание ние също обръщаме внимание върху тази природна даденост, която имаме. Искаме да отворим тази красота за очите на хората и от града и също и от цяла България. Ще дам думата на Румен Станев, който е така много по-добре запознат с тези трасета и въобще с това, което има в Пчелина. Благодаря. Както каза господин Цонев, трасета са разработени цяло в местността Пчелина. Наистина това е една прекрасна местност, която мога да кажа, че нашите хора радват и малко познават същността на тая местност. Но видяхте как едно съоръжение на пътека накара хората да карат, да бягат по тая сутрин, вечер, по всяко време. Трасета са разработени изцяло на базата на маршрути, които са разработени в рамките на 50 км. Има разработени туристически пътеки, маркирани с табла, с стрелки, обозначени. На възловите места са поставени табели с GPS координати, така че всеки, който, както казва той, който дойде и се разходи, ще остане много доволен. По принцип, трасета са разработени, влизаме малко в Търговищка област.
Значи, трасетата са разработени в местността Пчелина и в района на Радванските височини. Това е хубавото, че този маратон е типично планинско бягане. Планински маратон. 1000 метра нивелация, това е може би повече, отколкото беше Витошкият маратон с денивелация. Така сме разработили маршрути, че в моменти самите отсечки, под самите трасета, може би някъде ще се бутат и колелетата, защото е доста странно, а за бегачите не. Какво мога да ви кажа за местността Пчелина? Това е едно уникално място, което за разглед е много добро, много добре се поддържа в момента. Пътеките, които са направени от дружеството и съвместно, което е страшно добра инициатива, че той постоянно всяка година поддържа, почиства и някъде обогатяват пространството около пътеките. Ние с тези идеи, които имаме в клуб Зелена стъпка, стремим се колкото се може повече хора да привлечем, да видят какво ние можем в Разград и така да ги накараме, че нашите хора, които са от Разград, в продължение на време да им стане някакъв начин на живот. Значи това бягане след природата, това каране след природата да бъде наистина както е достъпно, но да бъде и приятно. Аз мисля, че много добра организация е за сега. Отношението на общината е много добро, което смятам, че ние ще се отблагодарим и ще имате по принцип Разград ще се разчуе, както в момента се приказва за Разград за нашите бегачи. Да, но целта ни е основно да привлечем повече хора, да видят нашият край, защото успоредно с това, което ще бягат, някои ще отидат до Абритос, други ще се окъпят покрай язовирите, плажната зона на първия язовир е едно много уникално съоръжение, което може би, бягайки, връщайки си, те винаги ще приказват за Разград и за това, което са преживели. Аз смятам, че който дойде и види... Какво сме направили в общи линии? Почистени са нещата, пътеките. Да, в общи линии пътеките ще предоставим вилата, забележете този път възмездно за ползване. Предоставяме високопроходим автомобил, който да бъде на разположение постоянно по трасето, ако възникнат някакви проблеми, електричество, Палатков лагер сигурно ще има... Да, Палатков лагер ще има старт финал. Да, и така. И организацията на движението също. Да, организацията на движението. Община Разград. Искаме да благодарим наистина Община Разград за отношението, което имат към нас, че наистина смятат за важно това, което правим, защото това наистина е важно. Ние да започнахме преди колко? Преди 2 месеца. Да. Там беше. Първата ни среща беше преди 2 месеца. С течение на времето нещата се изчистиха и се надяваме наистина да даде Господ време да не остане някакъв дъжд, но те държа вас това плаща, че... За колездачите ще бъде проблем. Може да се наложи да носят, в един момент може да не могат и да носят колелото стане много тежко. Искаме да благодарим също и на тези, които ни подкрепят. Има няколко фирми от града, като Агрохим Консулт 3 антибиотик, магазини Яко от Русе също ни подкрепят, Общинския съветник Джипа Джипов, Интеринженеринг 10 и Млин 97. Също да кажем дисциплините, които са за бягане 10 км, 21 км, 42 км, за колездане 21 за колездане 21 км, 42 км и тежък дуатлон, който е 42 км колездане и веднага след това 21 км бягане. Също така имаме 2 км трасе за деца, което участват там е без записване на място, за да могат децата също да се докоснат до тая красота, да опитат едно по-късичко бягане и евентуално като пораснат да обичат да ходят след природата, да бягат, да карат колело. Имам само едно питане, дългото да е разлика. Нали вярно разбрах 1000 метра денивелация? За 42 км. За 40 общо? Да, за 42 км. Така съм съгласен, защото иначе не се... За дуатлона е 1500, за горе-долу по
500 метра е на 21 км денивелацията. Горе-долу като на Витоша 100 е тази денивелация много близко. Общо цялото бягане се свърта. Превъртенето се сумират. Да. Се получава. Това са общо изкачванията. През пътни отсечки минава ли трасето през населени места? Минава в близост до Миладиновци, без да влиза в Миладиновци. Минава по края на Островче. Село Тръстика наближаваме на около 2-3 км от село Тръстика. През другото трасе, което останалата част е изцяло в гора. И много малко поляни, главно е на сянка трасето, затова го правим и в такъв месец, в който е по-горещо, но пък е по-хладно в гората. Искаме да поканим също и зрители, също е доста интересно. Стартовете са през определено време, след като стартират всички, започват да преминават участници, други да финишират, след това има награждаване. Ако някой иска да си прикара добре на пчелина, може да дойде да ги види тия момчета и момичета, които се занимават много стабилно. Всеки от тях има някаква друга професия, те са любители на много високо ниво, които седмично бягат, например 70 км бягат седмично или колоездят 150 км седмично. Поддържат се в една топ форма и са много близо до професионалистите. Понякога участват и професионалисти в нашите състезания. Разлика много. Откъдето беше игрището? Да, където беше миналата година, поляната с футболното игрище. Там ще бъде стартата и финала също. Колко часа? 8 часа е първият старт, до 8:30 приключват всички стартове и някъде от 9 без 10 започват да преминават тези, които вече са стартирали, тъй като около 50 минути може би е нужно на най-добре колоиздач, за да завърти 21 км. Може ли пак дисциплините да кажете? За бягане са 10 км, Да. 21 км и 42 км, което е маратон. За колоездане е 21 км и 42 км. Дуатлона е първо колоездат 42 км, след което бягат 21 км. За тях прогнозното време колко е за дуатлона? Ами ние имаме до 16 часа сме сложили контролно време. Какво правим? 4-8 часа сме сложили контролно време. Може да не успеят някои от тях. Трудно е наистина. Дуатлона е много трудна дисциплина, ако човек не си прецени силите. И 2 км имаме детско бягане. Много добре сте ги показали на картата, нагледно, да ги видя и местността е това. Имате ли повече да дадете да добият някаква представа всъщност къде е въртенето, така се вижда много проблема? Не знам дали успяхте да отразите успеха на Ивайло Атанасов на Витоша 100, да, защото това беше наистина голям успех. Нали? Момче, който тренираше тук на пчелина една година, той отиде и победи в това състезание, където стартираха 750 човека в едно състезание, което е 90 км в планина, стартира се в полунощ. Той стана първи на това състезание и наистина забележително. И е член на Сдружение Калина. Да.